И здравейте хора, аз съм Спотъргън и днес ще ви покажа как да си крикнете готин World с това. Де съм? Премигва нещо той. Супер спосък. Стига Заглушавам да оправя тъпия проблем. Добре, май съм тук. Да, тук съм. Значи, настройки. Дестърпстиния. Махате... Аре бе. Заглушавам пак да оправя тъпия проблем. Тук съм. Remove само Stone и Bedrock да остане. Dome. Seed за World ще е не бе. Това е за... Аре. Заглушавам пак да оправя. Така, това е. Сида. Значи, настройки. Survival. Може и на Survival, но мапа не е много готина. И когато... Ето това през 3 секунди се показва, значи почвам. И ще оглуша след като ми тръгне World-а. Защото, нали, ми забавя. После, след този клип, ще мога да си с най-силната ми програма ще махна вирусите от компютъра си. И това е, да ви кажа. Ще смахна абсолютно всички вируси, защото ми омръзна вече. Скоро. И така, хора, това го правя, че виждате какво ми е изписало. Не може да тръгне. Че мисля да го направя да свърши клипа за сега. Мапа е пълен. Може да се откриват диамантите. Цепено е. Във въздуха има изоставени мини. Търсите си айтеми, пошанки. В селата има книги, работи, желязни работи. Пък смарагди няма да се открият много, но готин мапа си да на мен ми харесва. Но ако на вас не ви хареса, просто това е от мен. За днес ще ви кажа чао, а пък за другия епизод ще ви покажа мапа. Ако ми тръгне въобще. Чао! С нови срещи!